Днес отново се намираме в клиниката по детска клинична хематология и онкология в УМБАЛ Царица Йоана ИСУЛ. При мен е професор доктор Искра Христозова, която е детски онкохематолог. Здравейте! Здравейте! Последна тема, трета поредна, ще си говорим днес за лечението на онкоболните деца. Така че кажете ни, кои са най-честите онкоболести при децата и каква е успеваемостта в лечението? Най-честите онкологични заболявания при децата, това са левкемиите, те са около една трета. Около 30-33% от всички злокачествени новообразования в детската възраст. Те са към групата злокачествени хематологични заболявания и също така към тази група отнасяме малигнените лимфоми Ходжкин и не Ходжкин, които са някъде към 12-14% от всички злокачествени новообразования. Или общо с левкемиите хематологичните заболявания са някъде около 50% и около 50% са солидните злокачествени новообразования. Тук се отнасят мозъчните тумори, различните групи, ембрионалните тумори, мекотъкърните саркоми и костните тумори. Една малка група, те са до 2% герминативно-клетъчните и епителиалните, които са основна група при възрастните. Uh-huh. Защото епителиалните тумори при възрастни съставляват болшинството, например, рака на гърдата при жената е 25%, при децата не се среща. Da. И при децата епителиални тумори те съставляват от 1 до 2% не повече. Затова и различни лекарства се използват. Ето, вие казахте, едните са хематологични, другите са твърди тумори. Предполагам, при твърдите вече могат да се направят операции. Да. Кога, в какъв... При възрастните тези науки, клонове на медицината, клиничната хематология е отделна и медицинската онкология също е отделна. При нас ние сме едно. Клинична, детска хематология и онкология. Точно така. Сега, левкемиите се лекуват по начин с цитостатици основно. И операция много рядко се налага, примерно, да се сложи венозен път, нали, порт. При малигнените лимфоми диагнозата е за да се постави хистологична диагноза. Нали, операцията не е толкова, той е диагностичен метод, не е лечебен, докато при солидните тумори ние сме много свързани с хирурзите. Детските хирурзи в детска хирургия Пирогов, без тях не можеме, защото те оперират и махат тумора. Един непремахнат тумор влошава много прогнозата. В какъв стадий обаче може да се направи операция и кога трябва да се... Ами в първи, във втори стадий може веднага. Да. В един напреднал стадий, например, когато е тумора прираснал към жизненоважни органи, не може изцяло да се извади, може да се направи биопсия, след което се поставя хистологичната диагноза, ние да адаптираме лечението и целта е да се намалят размерите на тумора, да се създаде възможност за операция, операбилност с по-малък оперативен риск и с абластичност, да няма остатък, хирурга да може да работи. Тоест, първо се предписва химиолечение, така да го разбирам. При напреднали стадии, когато не може. Първо... И хирурга казва, не мога да оперирам. В случая на този етап тумора е иноперабилен, не може да се оперира. Тоест, първо е химиотерапията и след това е... Не, винаги при първи и втори стадии вече да се може да се макне и може да се оперира. Но при напреднали стадии може предоперативно. Е първо химиотерапията, а не обратното, да. Различава ли се самото лечение при възрастните и при децата? По принцип, химиотерапия.
Но много различни са лекарствата, които даден вид тумор при децата са необходими, цитостатици, и, например, при възрастни не са същи схемите. Това е една наука да изработиш схема за лечение на даден вид тумор, защото се съобразяваш с разпространението, с клиничния стадий, с хистологичния вариант. Нали. До миналия век, до средата, пациентите бяха обречени. След това вече навлезе химиотерапията. Ние от 81-а година въведахме предоперативната химиотерапия, точно това, което ви казах. При децата и с близо една декада изпреварихме възрастните, при които туморите са по-нечувствителни, докато детските са много по-чувствителни на цитостатичните агенти, а през 97-ма година направихме първата трансплантация на периферни стволови клетки, нали, костно-мозъчната трансплантация. То не е същото, защото не е костен мозък, а с апарат, подобен на хемодиализния апарат, се изличат клетки, стволови клетки. Първо започнахме при солидни тумори, при ремисия, за да може да се даде по-висока доза цитостатик, нали? Когато изпадне в хипоплазия, като борба срещу това състояние, се прелива собствени периферни стволови клетки. Но при левкемията е алогенна, от донор се взима. Аз това щях да попитам. Левкемията взема 30-33% от заболяванията при децата, онкоболестите, разбира се. Там стволовите клетки, ето аз съм се вписала в националния, как се казва? Регистър по стволови клетки. Оттам ли взимате или от родителите, може би, трябва да се направи за съвместимост? Взима се от родителите или ако има братче, най-подходящи са братя и сестри. Родителите са по-малко подходящи, но може да има съвпадение, така че от родители могат да се вземат. Но те си следват цялата фамилия, но ако няма подходящ донор, ние, които имаме малко деца, българите, по едно, две максимум, нали? Да. А поне четири, така има по-голяма вероятност да намериш, ако имаш. Да. Нали се търси чужд донор, да, ако не отговарят фамилните. Има ли алтернативни лечения, които вие подкрепяте, които да са подпомагащи, така да се каже, на конвенционалните лечения? Не препоръчвам. Не. Хората залитат. Освен това, бих казала, тези, които се занимават с тази алтернативна медицина, не са много етични. Те обещават повече, отколкото може да се даде. И не са и доказани. И не са доказани. И, разбира се, това е и една търговска, комерциална цел. Аз съм също против даването на растителните добавки. По-добре е естествени храни да дадеш, да осигуриш пълноценна храна на детето, отколкото да го отъпчеш с тези неща. Недоказани, неизследвани. Какво, ако подхранва организма и той избоява, то няма ли да храни и рак да расте? Ето защо трябва с лекар да се... Аз не препоръчвам. Разбира се, след космомозъчната трансплантация навлезе и имунотерапията, и таргетната терапия, но при възрастни. Защото детските тумори са много по-различни. Тук нямаме удари върху генетиката на клетките. Тук по-скоро е нарушение в матурацията на клетката при детските тумори. И затова толкова много, и са малък брой децата, за да се направи едно голямо проучване. И имунотерапията също, защото смята се, че при децата те също нямат такъв ефект, тъй като се смята, че имунологични пустини са в... Докато при възрастни вече това много навлиза, прилага се, като се направи генетично изследване, имунологично изследване и се решава, че този, нали, препарат,
който сега навлезаха, би подействал. При децата малко. Ето при невробластома карзибата, динотоксимапа навлезе и вече е утвърден, доказан и наистина удължи живота на това тежко заболяване, което обикновено в късен стадий се диагностицира. Четвърти, трети стадий вече тук има една светлина в тунела, но нямаме още така широко използване, както при възрастните навлезе. Да. Кажете за финал нещо към родителите, които минават през ужаса на това заболяване. Ами винаги да има надежда и да има вяра, защото когато ни очи светът, нали, винаги човек трябва да се надява. Понякога става и невъзможното. И все пак да вяра на българските лекари, защото ние ползваме чужди опит. Млади хора, които са се захванали с професията детски онкохематолог, са го приели като призвание. Ходят на конгреси, сверяват си часовниците, както се казва, четат по интернет всичко ново, което излиза в тази област. Така че нали ме се отър, че нещо ще се направи в чужбина, не знаят през каква по-тежка голгота се минава. И да не губят време, минавайки. И да не губят време, да. Това е най-важното. Да. Много ви благодаря, професор Христозова, за отделеното време. И аз благодаря за поканата.